кажа, аз не можа да повторя как не. Забелязах. Аз не съм се хванал достатъчно. There's no replacement for displacement. Of course! Сега ще пробваме отбор, сега ще пробваме, сега ще... Каза да отборя малко. Що е? Не е загрява. Не, Не вдигна стрелката. каза. Я виж ти, 2 грамоти. И една купа. Купата не е тука. Няма, ще да я открадна аз. Какво и ти имаш грамота? Да видим сега колко съм як с лява ръка. Ще ти изкърпи веднага. Ето това е щастие. Пожелавам ти твоята някой да тръгне така. Благодаря. Ти? Ти къде? Yeah.